В разговор в студиото да ни дават пари без да работим. Направо се шокирахме, като влязохме в една такава концепция на живот. Безусловният базов доход, дали е приложим в България, видяхме в международното видео така любопитен пример. Икономистът Михаил Кръстев е тук при мен, заедно с главния икономист на КТ Подкрепата Наско Царчев. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Започва ли усилено да се гледа в тази посока? Да се установява безусловен базов доход, и то в аферата наистина на изкуствения интелект и заплахата на за милионни работни места на практика. Хайде да чуем синдикатите първо. Първите, как да кажа, идеи са от 20-те години на миналия век за създаване на безусловен базов доход. Само че в момента няма, как да кажа, на лице, липсват всякакви обстоятелства, условия, обезпечаване на подобна система. Тъй като това е доста скъпо нещо, тъй като всички останали трябва да изкарват някакви пари, с които да се гарантира, че тези, които не работят, всъщност ще получават този безусловен базов доход. И насякъде самото определение е, че парите трябва да са достатъчни да покриват жизнения минимум. Тоест не говорим за малка сума, за сума над, да кажем, в момента минималната работна заплата, в която е в България. Виждаме в момента на екраните за нашите зрители да кажа графика, която подготви продуцентът ни Виктория Ангелова, експерименти с базов доход. Минеаполис, Германия, Швейцария. Господин Кръстев, нека първо да кажем всъщност, наистина ли звучи толкова простичко този механизъм? Да ни дават пари без да работим. Някакви критерии, нещо по което да се все пак филтрират хората? Защото звучи много хубаво. Може да се филтрира до такава степен, че натрупаната стойност преди въвеждането на тази система, до какъв момент ще бъде изразходвана тя и съответно системата ще спре. Вижте, самото заглавие на този филм «Безплатни пари» е неправилно. Няма безплатни пари. Всяка една стойност се генерира по някакъв начин. Разпределението на тази стойност също би могло да се осъществи единствено и само в условията на конкуренция. Конкуренцията не търпи безусловност по отношение на раздаването на такива доходи. Тъй, че самата идея за безусловен базов доход е икономически неиздържана, финансово неграмотна, би предизвикала много големи проблеми в пазарните икономики. И най-вече, специално в случая на Европа, тъй като това попитахте, тя не е необходима. Европа има точно обратния проблем. Европа няма проблем с това, че много хора ще останат безработни в следващите години, включително и с изкуствения интелект, тъй като знаем, че всяка индустриална революция по-скоро повишава броя на работните места, а не го намалява. Изкуствен интелект е точно това. Една поредна индустриална революция и съответно ще създаде най-вероятно повече работни места, отколкото ще съкрати. Но Европа има недостиг на работници, а не на работни места. Ако погледнем статистиката, която излезе в Германия от преди 2 дни, виждаме повишение на годишна база от 0,5% на заетите в работния сектор. Това е при условие, че в Германия се намира в техническа рецесия, което означава, че дори и в рамките на рецесия тази страна има огромен рекорден брой заети. А конкретно пък за България, ние имаме необходимост от близо 500 000 работници в областта на индустрията и строителството. Ние нямаме безработни, които трябва да осигурим с безусловен базов доход. Точно обратното. Трябва да намерим още хора, които да работят. Което е много трудно. Господин Кацарчев, допълнете част и само от тях тук съм съгласен, да. Но тезите част не. Хайде, дайте тогава вие първо. Допълнете, по принцип, господин Кръстев, ще ви попитам за идеята за безусловния позиция. Базов доход се подкрепя и от Илон Мъск и от Цукърбърг. Между другото, те имат изказвания в тази посока. За да се случи това нещо в бъдеще, трябва още един елемент да се случи. И това е елемента на роботизация. Изкуствен интелект плюс роботизация. Защото няма как човек трябва да бъде заместен физически на определени места. По отношение на колко хора работят в България, какво се случва, съм изкарал ни данни от статистиката. България, активното население, по данни на НСЕ, е 3,7 милиона. Заетите общо са 3 милиона. От тези заети, 0,2 милиона са студенти, 0,1 милион 100 хиляди са пенсионери. Остават около 600 хиляди лица в момента, които не се борят в системата, така, като заети лица. Тоест, те може би са безработни или работят на черния пазар.
Тоест има достатъчно наброй хора, които не искат явно да работят по някаква причина. И тази причина най-вероятно е свързана с сумата, която се биха получили като възнаграждение. Другия елемент, който влияе върху решенията, е липсата на професионално образование след завършване на основното образование. С каква професия излизат тези хора? Да, няма строители. Къде се научат да бъдат строители? Как да се научат да бъдат строители? Ако вземе тази сметка, излиза, че безработицата в България, т.е. незаетите лица в България, са 16% от активното население. Това разписвате, между другото, и в позицията, която разпратихте преди минути към медиите. Подозирам провокирани от темата, да, която подхванахме, ние ви поканихме със становище. Защо в България това нещо на практика няма как да се осъществи? Чисто буквално ви питам, в буквализма да влезем от гледна точка на финансите. Дали има нужда или не, също друго ще го коментираме. Ами простата сметка сочи, че ако вземе тези 600 000 хора, т.е. експеримента се направи в посока на тези, които не са заети под никаква форма на трудовия пазар, им плащаме близо до минималната работна заплата 1000 лева. Закръгляме 933 на 1000. Това прави 7,2 милиарда лева на година. При 7,2 милиарда лева на година, това е близо 10% от сумата, която е на консолидираната фискална програма. Тоест, още едни 10% трябва да похарчи държавата. Въпросът, който изниква, е откъде ще дойдат тия 10%. Отговор, възможен, евентуален? Няма такъв, защото в момента няма откъде. Увеличаване на данъците. Да, трябва да се дигнат всички данъци с 10-15%, за да се получи този ефект. Тъй като данъчните приходи са около 68 милиарда. Добре, и сега след буквализма, имаме ли изобщо нужда от такъв механизъм за България, за да завършим темата? Има още едно нещо, което се изпуска. Ефекта върху психичното здраве. Това е, може би, най-важният елемент, защото ако човек е асоциализиран, ефектите, които настъпват в мозъка му, може да бъдат много неприятни и за него, и за обществото. Тоест, да разбирам, че синдикатите все още не виждате необходимост такъв механизъм да заработи. Не е цялостен. Всички, това, което показахте всъщност, всички експерименти, които са правени, това за мен са експерименти, показват, че те не са доведени до край по куп причини. Липсва анализ от ефектите на тези експерименти. Финландия тръгва, спира. Испания тръгва, спира. Германия тръгва, спира. Каталуния тръгва, спира. Съединените щати тръгва, спират. И всъщност никъде няма окончателен анализ какво. И те са краткосрочни. Поради тази причина, че явно няма. Само един факт. В Германия на всеки 5 получаващи безусловен базов доход се оказва, че 4 всъщност продължават да работят лица. Това не е честно. То не би трябвало да е законно, може би. Не е ли? Така. Не, явно, не, такива са били условията при тях. А, значи има условия, които допускат да работиш и да имаш базов доход. Да, в теорията, в оптимистичната теория за въвеждането на базовия доход. Не, защото, нали, ние го анонсираме да не работиш, т.е. дават ти пари без да работиш. Затова се захванах за това. Дават ти минимума за оцеляването ти без да работиш, пък който иска може да продължи да работи и съответно да генерира стойност. Естествено, това е неприложимо, тъй като се отнема принципа на конкуренция, който в крайна сметка движи икономиката, и държави като Германия, като Съединените щати, и включително държави като скандинавските, са натрупали своята стойност не благодарение на разпределянето на средства, които са генерирани в рамките на социалистическия подход на държавата, по-скоро в едни по-десни времена, в които те са генерирали тази стойност, сега разпределят. По отношение на Зукърбърг и Мъск, за съжаление, те не са икономисти и нямат подхода необходимия. Те разсъждават от гледна точка на изкуствен интелект, на проблемите, които той би могъл да породи, но както Илон Мъск, така и Марк Зукърбърг в рамките на своите компании считат изключително конкурентната основа, на конкурентни заплащания, не на безусловно базово хора, които биха склонили да работят в техните компании, и това е причината техните компании да са толкова успешни. На практика в Европа да няма компания, която да бъде по някакъв начин конкурентна на големите американски технически гиганти. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Може ли само да допълня? Усетих, аз видях. Да, значи тук има риск от 4Б. Борба срещу бедност, безработица и най-важното бунтове. Ако има хора, които стоят без работа, получават ни пари и се чуят какво да правят, в един момент им штукват всякакви идеи в главите. Благодаря ви, господа, още веднъж. Това е финала на твоя ден, уважаеми зрители. Следват новините, останете с програмата на Нова Нюс. А утре сутрин живи и здрави, отново да бъдем заедно. Хубав ден!